такива моменти настръхвам. Настръхвам заради тези момчета, които знаят какво правят и знаят за какво го правят. Тук ви сме български! Имаме ли още снима? Цветане! Всички пилоти да спрат, да слязат от своите коли. Цветане, ела, те са двама. Всички и Стефчо Зашев. Стефчо, Емо, няма. Макси, той участваше в тази битка. Павлин Пенев и той даде заслуженото. Скъпи приятели, имаме ли още сила да аплодираме и да извикаме първо и да кажем още веднъж? Крайно се надяваме от организацията на БМВ Клуб България, хората, които се натоварихме да организираме това мероприятие за вас. Искрено, изключително много съм ви благодарен за това, че останахте с нас, за това, че подкрепихте всички участници, и три пилотите, и нашите БМВ момичета, и регионалните структури, и всички тези, които взеха участие в игрите на БМВ Клуб България по повод 15-ти национален събор, и нашите главни организатори и спонсори. Благодаря на всички изложители. Хора, благодаря ви, че ви има! Вие сте всичко за марката БМВ в България! По-големи хора от вас няма! С нетърпение очаквам и следващата година, в която да се видим, надявам се и вие. Благодаря ви още веднъж! Това беше всичко от нас.